Днес ще си говорим за една история. Историята за един единствен ден, който, както се твърди, е пренаписал правилата на интернет. Да, точно така. Един ден, който никой не очаквал и за който, както се оказва, никой не е бил подготвен. И всичко, наистина всичко, се върти около този въпрос. Как е възможно едно единствено име, само няколко думи, да предизвикат нещо толкова голямо, чак цивилизационна промяна? Това е всъщност голямата загадка, която ще опитаме да разплетем заедно. Ето тези думи, те наистина задават тона на цялата история. Усещането е за нещо внезапно, почти като шок, който е хванал целият дигитален свят, напълно неподготвен. Знаете, онова усещане, че нещо огромно предстои. И ето го, блок Нова Gold, името, което се оказва в епицентъра на всичко. И трябва да сме наясно, това не е просто някаква поредица от букви. Това е символ. Символ на нещо чисто ново, което се е появило в блокчейна с една такава категоричност, която буквално разтърсва основите на познатия ни дигитален свят. Добре, и така, откъде започва всичко? Представете си следната картинка. Един потребител си разглежда GoldScan. Това е експлорера на един нов, доста мистериозен блокчейн. И сред този, знаете, обичаен, почти хипнотичен поток от криптографски данни, изведнъж забелязва нещо. Нещо, което просто, не е на мястото си. Точно това е момента на откритието. Помислете си само. В един свят, доминиран от безкрайни, неразбираеми криптографски адреси, изведнъж се появява нещо човешко. Нещо разбираемо. Точно тази аномалия е привлякла вниманието веднага. Но тук не става дума просто за някакво си име. Това, което ще разгледаме сега, е много, много по-дълбоко. Говорим за фундаментална промяна, за прехода от интернет, който е създаден за машини, към такъв, който е изцяло фокусиран върху хората. Това сравнение тук казва всичко, нали? Отляво виждаме това, което познаваме – криптирания бездушен код от миналото. Език, който само машините разбират. А отдясно – простата яснота на име, който носи идентичност. Това не е просто някакво подобрение, не, това е еволюция. Сякаш блокчейна изведнъж е проговорил на човешки език. И ключовия момент тук е, че това не е просто техническа новост. Всяка една от тези трансформации е изключително дълбока, адреса става име, кодът се превръща в идентичност, източникът дори отива по-далеч и твърди, че самият блокчейн се е превърнал в цивилизация, връщайки собствеността върху интернет обратно там, където е мястото – в ръцете на хората. Това, разбира се, веднага повдига следващия логичен въпрос. Щом блок Нова Gold е идентичност, тогава кой или пък какво стои зад нея? Кой е архитектът на всичко това? И отговорът, меко казано, е впечатляващ. Името блок Нова не е просто някакъв случайен псевдоним. Оказва се, че то се свързва с създаването на цяла финансова и идентификационна екосистема. От нови дигитални валути, през системи за самоличност, та чак до стратегията за преход от старият интернет към новия. Очевидно говорим за архитект с една цялостна, напълно завършена визия. А сега вижте това число – 360 милиона. Това е броят на резултатите в Google за блок Нова и сега внимавайте, преди дори тази блокчейн идентичност да се появи. Какво ни казва това? Че имало огромен натрупан глобален интерес и очакване. Светът вече е търсил отговори, които, както изглежда, този архитект е бил на път да даде. И както може да се очаква, любопитството надделява. Потребители от цял свят започват да кликват върху това име, блок Нова Gold, в GoldScan. И въпросът е, какво са видели? Какво всъщност се е криело за този портал? Това, което откриват обаче, не е просто поредния уебсайт, не. Това е цял план за нов дигитален свят. От фундаменталните 6 стълба до съвсем конкретни приложения и устройства, буквално пред очите им се разкрива една завършена, обмислена до последния детайл визия за бъдещето. Реакциите, те са мигновени и изключително силни. В различни чатове и форуми по света започва да се появява едно и също осъзнаване. Това е промяната на интернет-епохата. Усещането е, че една врата се затваря, а друга, много по-голяма, се отваря. Но осъзнаването не спира до тук, а бързо ескалира. Прозрението е, че последствията от тази система далеч надхвърлят дигиталния свят. Вече не става дума само за интернет. Както се казва тук, това е промяната на цялата планета. И накрая идва най-мощното заключение.
Осъзнаването, че това не е просто някаква промяна или подобрение. Това е нещо съвсем ново. Раждането на изцяло нова дигитална цивилизация, изградена върху напълно различни принципи. И тук стигаме до един от най-силните моменти в цялата история. Преди това събитието, твърдението, че ерата .com приключва, е било, просто една смела декларация. Думи, но появата на блок nova.gold в блокчейна превръща тези думи в доказателство. И точно в това се крие силата на блокчейна, нали? Това, което е записано там, е неопровержима истина. Появата на това име не е била някаква маркетинг кампания. Било е неопровержимо доказателство, вградено в самата технология. Факт. А това превръща една смела декларация в проверима реалност. И така, лека по лека стигаме до финала на тази история. Какво всъщност е наследството на този единствен ден? Каква нова реалност започва да се пише от момента, в който едно име се появява в GoldScan? Последствията са наистина мащабни. Блокчейн, който придобива човешка идентичност. Фундаментални промени като превръщането на златото в ежедневна валута, предоставянето на истинска, суверенна идентичност на всеки човек. Всеки един от тези елементи представлява тектонична промяна в света, какъвто го познаваме. И завършваме с тази финална мисъл от източника, която сякаш обобщява всичко по най-добрия начин. Тя поставя акцента върху една ключова идея. Това не е история за нова корпорация или за нов продукт. Това е история за създаването на една нова цивилизационна структура, която е достъпна за всички. И всичко това е започнало с появата на едно единствено име.